А може ли един въпрос? Имате ли вие наследник? Наследник в професията. Вие сте може би професор от вашата майка. А на кого я предавате? На никой за сега. Забранено ми. На целия народ. На целия народ с книгата. Толкова богато наследство. С книгата на целия народ предава. Единственото ми желание е било и Ева става хората да си подадат ръце и братски да живеят. Братски да живеят. А това може да се постигне. Когато хората се научат да си култивират мислите, да имат чисти мисли, чисти думи, чисти желания, чисти постъпки и рая настава на земята. Да даде Господ, от този народ да даде милост, да даде радост, да даде дай Исус да го няма. Да го няма, дай лош. Задох, да не говорят лошо. Абе, народ да видя благ като жигер. Трепежлив като злато. Народът да не биде егоист, да не биде завидлив, да не биде лош. Напротив, народа да биде мил. Тебе само вярата ли те крепи? Вярата ли те пази? Само вярата. Само вярата. Вярата е на първото място. Вярата. Ако един болен няма вяра в лекарите, не може да се лекува. Никой не. Вярата е необятна. Мама и татко ме поощряваха. Гледаха рисунките ми, радваха се. Вярваха в мене. А това е неоценимо. Дай Боже, повече родители да вярват в децата си. Това създава една увереност за цял живот. Тя просто искаше да ми подскаже, че трябва да не отстъпвам от вярата си, че трябва да върша това, което трябва, че трябва да се замисля. След това искаше да ме научи на по-голяма търпимост, да приемам нещата, да не винаги да се съпротивлявам по този начин, да приемам и да осмислям нещата. Търпението е качество, без което не може да се върви напред, казва Петър Димков. Този, който е тръгнал в Божия път, знае, че трябва да търпи и че за всичко има време и всяко нещо ще дойде на своето време. Да не се досват, да не вукат, хлеба бил скъп, това било. Всички си дойде на местата. Татко казваше, че всичко идва на своето точно определено време. Възприех тази истина, а тя носи спокойствие, търпение, увереност. Но през това време човек трябва усилено да работи върху себе си, върху своето усъвършенстване, да се стреми да има чисти мисли, чисти чувства, добри постъпки, за да може да възприеме правилно истината, която трябва да научи и трябва да възприеме. Природата така се устроила, тя сама си поддържа равновесието. Поддържала го е, поддържа и продължава. Тези, които ръководят тази работа, са милиарди пъти по-умни от другите. Когато хората не закачат природата, оставят, те си ги изхранва. Сами си погубихме това, което ни хранеше. Настрани хочете, клона, който сте го реша. Защото се смята, че са по-разумни от природата там. Остави. По-рано океаните можа не 66 милиона ти изхранват, но сега ги отравиха. Реките, че аз спомням, като бих като него, ходиме да искра. Искра беше до тук. До тук не беше. В ръце ги лъква рибите. А сега тече нещо черно като катран, не риба, жаба, поклюв, нищо няма. Всичко. Защото всички дишаме въздух отровен, пиеме вода отровна, ядем продукти отровни. Това ще се плати. Това ще се плати.
болен, който иска да оздравя, трябва съзнателно да се отнесе към тази работа. Дошла е болестта, болният трябва да помисля, защо ми дойде тая болест, откъде, какво, къде съм сгазил лук, където каза. И как да го коригирам, за напред да го няма. И ако да не беха тези болести, хората ще бъдат по-зверове от зверовете. Чрез страданието стават по-разумни и по-човеколюбиви. В момента в света се нагнетява едно убеждение, че само материалното, само тук, в момента, сега, без никакви последствия, без никакво следствие, ние живеем. И единственото, което се внушава на децата от най-малка възраст, това е да имам, да искам, да имам материалното. И срещу това именно говори както учителя Дънов, така и Леля Ванга, която последно, така си спомням последните и думи днешка, алчността ще унищожи, ще погуби човечеството. Като че ли забравихме и приятелството, забравихме любовта, остана само богатството. Обаче богатството само може ли да ни направи щастливи? Като нямаш приятелство и като няма любов и човещина, богатството може ли да ти направи живота хубав? Не. Не може. Богатството ти е нещо. Ги да продаде се за пари, бре, знатен човек ти, бре. За пари се продадехте, бре, за работа се продадехте, за тия пусти мебели, за тия пусти апартаменти, за тия пусти лечи коли, пусти да са. По едно време имаше около нея една клюка за някакви пари, далавери и така нататък. И скоро след това бяхме при Леля Ванга и тя с невероятна болка в гласа каза: завиждат ми, че съм имала пари. Ки ви ги дам, бе, всичките ки ви ги дам, стъпия ки ви ги дам, само да вземете главата ми и един ден да тръгнете с нея. Сите на мен завижда за църквата. Ще не говори, да. И най-близките говори, да. Какво тебе те боли най-много? От своите. От всички. Така ли си прекарваме живота сами, без близки хора, наистина близки около нас? Не. Без близки не може. Тъжното, което е, че никой не може да избере съвсем близките си хора, но тя ги обичаше независимо от всичко. Тя казваше: рода съм. И това беше голямото в нея. Аз за първи път научих за Ванга, когато бях първи клас. Една моя съученичка ми каза: знаеш ли, че има една Петричка врачка, която всичко знае и всичко вижда, и затова не трябва да лъжем, и затова не трябва да правим лоши неща. В съзнанието на народа Ванга е човек, който е помагал и е спасял страшно много хора. Леля Ванга беше любов. Казват, Бог е любов. И мисля, че целият живот е едно доказателство за това. Неповторима. Той като няма, светица си за мен и това е. Всичко съдържа. Тя има толкова голямо сърце, че за всички има место в него. Леля Ванга ги обедини. Пред нейния гроб застанаха всички. Застанаха политици, застанаха обикновени хора, застанаха сини, зелени, червени, бели. Всички застанаха. Застанаха и отцепници, застанаха и официална църква да се преклонят пред нея. Ето, от това имаше нужда България и това беше дадено на България. Тя се примирява с всичко това, което има. Има, ето, какво ти понесеш, си хапнеш, си хапне. Какво ти има да си облечеш, си облече. Не има претенции към нищо. Изключително скромен човек. Тя е забравила, че вчера си е обидал. Тя забравя обидите. Това най-важно да ви стане. Аз никога не я чух така да говори с омраза за някого. Тя ми е говорила за хора, които са отнемали от нея. Но тя никога не се е противяла на това. Аз си викам: Леля Ванга, бе, ти на много хора помогна. Много деца кръсти. Много
двойки венча. Господ от всичките по един ден да скъси и да ти даде, да поживееш, още да можеш да помагаш на хората. Тя ми вика, не, витие, ние сме земни хора. Откъде сме дойдели, там трябва да си идем. А тия думи ми казваше, друго не ми казваше нищо. И се беше, Господи, Господи, Господи. Много ми даде, най-милата ми зима, много ми даде. Като направите филма, творейте моите име там. Творейте го, съм говорила, за доброто на народа. Светица да е малко, разберете хора. Джамерите не е първо живот, второ лев, третото доброто на народа. А човеците? И човеците различни са. Вярни и лоши. Гледай го човецки образ носе, зверски мисли. А пък гледаш го много хубав човек, хубаво мисли. Могат ли да другаруват добрия и лошия? Можат. Може добро да ги направят добро на всички. Какво трябва да запомним от Ванга? Че смири се, това ми дойде. Да. Смирите се, викаше тя. Леле Ванга помълча и ми каза, а ти чети Дънов, защото той е истината. Всичко, което получаваше Леле Ванга, е завещала на хората. И всичко тя остави за хората. И този храм, който е така завършика на нейния живот, аз мисля, че нейното желание беше не само храм. Тя искаше около храма да се изгради комплекс и той ще бъде изграден, защото за това беше създадена тази фундация. Само разволе. Като се направи, като се свети, всички ги забравят. Народ му рвеше като пчели. Пари падаха като дожд. Оказа извираха. Аз се радвах. Лече по леч съм извирала. Отече съм извирала. Това съм ви. Нали ангел. Да и чува. И да зачерпа. Една възрастна жена от района идва, отваря една кърпичка и ми казва, аз я казва, тия парички, вземи ги за църквата, искам да участвам. Това беха 13 лева. Съжалих тази жена и казах, с какво ще се върнеш ти? Това си е моя работа. Иска да ги върна? Не. Това е много голямо дарение за мен. Много хора от страната дариха, кой по 50 стотинки. В началните дарения беха по 50 стотинки, по лев. Но така ли, че целият български народ има дело за изграждането на този храм, защото много хора смятам, че са видели нещо, от което тя да им е помогнала. Почувствали се нейната помощ. Леле Ванга искаше този комплекс да живее. Искаше водата, минералната вода, която казваше, че има изключителна лечебна сила, защото там са загинали много млади, невинни души. От Бога напред, хубаво е местото, сета е местото, това место тук. Младежи са умрели тук, милиони! И за тази църква си хубаво. И тя даже ги описваше като високи, хубави руси хора. Казваше, тази вода може да лекува. Тя искаше да се построят хотелче, в което може да отседне всеки. Не скъпи, луксозни хотели. Нали? Една балнеолечебница, в която може да отидат хора с проблеми, с тежки здравословни проблеми, като имат възможност да се излекуват. Тук на това място е имало град, наречен Петра. Града носи името според мястото, което е бил разположен тук от скалите, което преведено значи камък. Този град е бил създаден в 4 век от траките, преди Христа. А богатството е идвало от вулкана, който е изригвал частично. Падали са отломъци с скъпоценни камъни
И този град, когато приема християнството, започва да строят много храмове, много домашни параклиси, които са били пишно украсани. 6 века е просъществувало християнството. Но в края на 6 век изригва вулкана на Кожух и залива целия град, както град Помпей. Целта на тази църква е тя да бъде църква обединител. Хората да се съберат около тази църква, да се забравят омразите и всички на една обща трапеза да седнем, нали, да докажем, че всички сме българи, християни. Всичко хубаво. Сега да черга. Съвсем да чергам път. На Бога да се зарадува. И не да зарадуваме с Бога напред. Бога трябва да ти бъде в сърцето. В сърцето. Бога. С Бога. Къде и да тръгнеш с Бога напред да вървиш. И Бог никой не остава така. Винаги помага. Щом си ти за Него и Той за теб. Бог е навсякъде. И във водата, и във въздуха, и в светлината, и в храната. Ние живеем в Бога и Бог живее в нас. И затова, когато имаме трудности, просто може да излезнем от тях, като си кажем, за мен е невъзможно, но за Бог, който живее в мене, всичко е възможно. Ванга е вещица. Защото аз мятах, че това е нашата версия. Тя е сляпа жена, която намира разни неща. Ние не отричаме демонологията и съществуването на духовете, но няма нищо общо с нея. Тоест тя нито е светица, нито някога ще бъде. Категорично разграничаваме делата и действията на Ванга от православната църква. Тя може да е велика личност, може хората да я уважават. Да, тя е една от знаменитостите на България, заедно с Дънов. Това не го отричаме. Но извън православието. Нейната духовност няма нищо общо с православната. И това е нормално. Ти, за да бъдеш съден в момента, вие съдите. Вие сложихте присъдата преди да сме започнали разговора. Ако човек вярва в Ванга, това значи, че не е добър християнин. Има проблем с вярата си. Свещеното писание казва, че за човека веднъж е дадено да живее после смърт и после съд. Никъде няма дори индиция, няма за прераждане. От тази гледна точка, ако някой изповяда прераждането, той също има проблеми със своята православност. Леля Ванга така с някакво извинение в гласа казва, нашата вяра отрича това, отрича прераждането, но понякога може. Това да пророкува човек не е нещо от дявола, защото всичко е от Бога. Тя е казала, някой ден истината за мен ще излезе. След скандала с заклеймяването на пророчицата Ванга и на учителя Петър Дънов като магиосници, решихме да обиколим храмове в страната и да проверим какво работят свещениците ни, на какво ни учат и дали самите те спазват Божиите закони, които проповядват. Оказа се, че вместо свещеници срещнахме бизнесмени в Расо. Не лъжат. Уж вярва в лъжа. Простете за личния въпрос, но ще ви попитам директно. Вие бил ли сте сътрудник на бившата държавна сигурност? Абсолютно не. Абсолютно не бе отговорът на митрополит Кирил на 21 декември. Абсолютно да, каза вчера комисията по досиетата. Кажете сега, иономонах Кирил, случвало ли се да си показвате атрибутите по интернет? Защо лъжете, нали сте иеромонах? Покажете. Какво? Гледай. Заспала работа. Защо ме лъжете? Нали знаете, че не лъже от 10 Божии заповеди? Отец Антон, искаме да ви питаме, вие занимавате ли се с частен бизнес? Защо се занимавате с мен? А вие занимавате ли се с частен бизнес? Това няма никакво значение. Има голямо значение, защото като духовник уставът на православната църква ви забранява да се занимавате с частен бизнес. Не се занимавам. В момента лъжете. Не. В момента лъжете, а това е една от 10 Божи заповеди. Не дейте се занимавате с мен. Ден по-рано. Къде трябва да го погребеме? В Костенец. Вие в агенция обаждахте ли си погребална? Не сме. Вижте сега, къде се намирате вие? Аз ще пратя тогава Васка с катефалката да дойде да се разберете. С мен работа ще свърши, после не е проблем това.
Този отец е игуменът на втория по големина манастир в България, Пачковската света обител. Единствено расото и Златният кръст издават, че е духовник, а не богат бизнесмен. Срещнахме отец Борис не в Божия храм, а в чисто нов Мерцедес С-класа. Излез си навънка с камерата. Излез си навънка с камерата, не искам да го снимам. Този Мерцедес с какви пари е купен? Излез си навънка. Ще ви ударя камерата. Излез си навънка. Мръсници. Мерцедес с пари на църква е купен. Дядо Поп не само не е смирен, ами направо налита на бой. Той, Румен, е инструмент в ръцете Божии. На мен по-ми прилича на бизнесмен, който действа според канона на джунглата. Духовник може ли да кара такава кола? Що не мога да карам? Карай, дядо Попе, карай! Той Господ вижда всичко. Аз казвам, има един отгоре. Он гледа. Господ гледа. Ами защо Христос изгони свещениците от църквата? И кажа, домът на баща ми не е търговски дом. Защо ги изгони? Защото... не ли са свещеници? Сите ги изгони черни и вика, той дом на баща ми не е пазар. Да продаваш олови и голубе. Айде вонка. Защо ги изгони? И попови, и владици, и патрици изгони сите. И пасил се на дом на Господ. От религията признаеме само молитвата Отче наш. Друго не признаеме. Това черкви, манастири не признаеме. Христос никъде не е правил черкви и не е правил манастири. Христос иска от нас да правим добро, нищо повече, да не правим зло. Човек е дошъл тук да слугува на ближните си, не да господарува. От Ванга научих, че приказките, преди да са станали приказки, са били истина. Като тази, която ми разказа. Как отпървом всичките цветя били бели. Но когато минал през техните поляни Христос с кръста на път за Голгота, странения венец на челото от капката кръв, която паднала на земята, теменушката от мъка посиняла, минзухарът от страх пожълтял, а розата от срам почервеняла. И така, 7 смъртни гряха обагрили цветята на земята. Ванга ме слушаше много внимателно и след това ми напомни един нейн разказ, една нейна притча, която много добре илюстрираше това, което аз си разказвах. Притчата е следната. Един ден Господ изпратил своя ангел да отиде да види какво има по земята. Върнал се ангела и Господ го питал: кажи какво имаше там? Видя ли кой е войник, кой е съдия, кой е селянин, кой е земеделец? Ангел отговорил: не, Господи, видях само бели кости под земята. Няма, казва, велики хора. Всички сме хора и всички грешим. Единствено Бог е велик. Она ми е казала така: Иванче, не позволявай никога простия да се доближи до тебе, че ще ти изяде главата. Много често ми е казала: блазена вас, че не чувате това, което аз чувам, и не виждате това, което аз виждам. Направи добро, хвърли го в реката, ще излезе. Направи зло, чакай го. Имаше една нейна мисъл: ако не застигне човека лошото, застига децата му. И аз съм ме питала много пъти: защо пък децата? Тя казваше: за да боли повече. Тя преди всичко казва: вярвайте и се не бойте. Това е нейната най-важна дума. Вярвай и се не бой. Ако трябва да се боиш, това е от Бога. А от хората не изпитва никакъв страх, защото те, колкото и да са неверующи, колкото и да са лоши, все имат капчица светлина в душата си. Значи не са всички лоши. И страх не ме е мене в живота, аз страх не знам.
Може от някои живи хора така да ми дойде един страх. Може мене да му убие, може да направи, може всичко така минава през закъла. Но така, като как се борят от тъмнината, от духове, от кровища, от мъртви. Аз да заплачам, значи много ми е тежко. Аз не плачам лесно така. Аз знам, има една съдба и съдбата как иска с нас. Игра на природата прави. Трябва човек да иска малко, за да може да му плати цената. И наистина е така. Имам даже още по-такава фраза нейна. Никой не дава нещо за нищо. Дори и в рая не е така. Това е фраза на Ванга. Христос ще кажа. Христос кажа така. Аз давам, аз да постигам. Леля Ванга казваше това. Бог дава дарбата безплатно. И ти трябва да я даваш на хората. Безплатно. Безплатно, разбира се, съвсем не може, но да имаш средства за един нормален живот. И аз тук си спомням един от нашите последни разговори, когато я питах защо сме в такова състояние и тя казва, мълча и казва, от какво бяхме недоволни, Бенешки, какво му трябва на един човек? Трябва му покрив над главата, трябва му вода да се измие, трябва му хляб да се нахрани. Основното, което съм така разбрал от нея, това е, и което дебело го подчертава, това е, че ще има мир и сполука, ако има разбирателство. Знаете, и дойде мир. Мира ще дойде вече. Но затова Арон да иде не е далеко, не са. Веднъж попитах Ванга, ти, която виждаш всичко, виждала ли си смъртта? Как изглежда? А тя ми отговори, убав, красив, целият злато, като генерал. Кой ще ми разказва сега приказки? Без Ванга